Вчера добронамерено дойдох да поканя майките да се върнат в работната група. От това, което разбирам, защото след това беше проведен разговор с тях, с конкретно предложение за среща още днес. От това, което разбирам, всъщност се отказва такава среща. И това ме кара да се замислям по този въпрос. Тъй като може би нарушено доверие между страните, защото да, за текстовете, които бяха представени на предходното заседание, вероятно не удовлетворяваха майките на деца с увреждания, но това е работен процес, който съответно може в процеса на работа да се вземат. Именно за това те са в работната група, за да изложат съгласие или несъгласие с дадени предложения на работната група. И това, че всъщност в текстовете отпаднало тирето, съответно лична помощ, тире асистентска услуга, не мисля, че е достатъчно сериозен аргумент да се каже не, ние напускаме работната група, защото нашите предложения не се приемат. Като аз, въпреки разбирам отказа да се продължим съвместната работа, това, което ще бъде изпратено, е подготвено, ще бъде изпратено на електронните адреси на всички членове на работната група, а на заседанието вече всеки ще прецени дали да присъства и да взема отношение.